Раздавам мърч безплатно. Както знаете, имам мърчендайз от 3 години насам. Обаче от година и половина, дори почти 2 години насам не съм правил нов мърч, не съм правил нови модели и не го промотирам особено много в YouTube. Дори много хора нямат идея, че имам мърч. Какво означава това? Имам останали 50-60 бройки тениски, потници. Всъщност мърча е изключително качествен. Аз тренирам със собствения си мърч 2 години, откакто имам потника, който е с едно око легендарно, много готино. Самия мърч е подобен дизайн на статуса ми на гърдите и оттам е инспайрна. Общо взето, не си промотирам мърча, тъй като смятам, че правя съдържание, които го гледат хора, които не биха си купили мърч. Смисъл, че моето съдържание, което правя, е таргетирано към малко по-възрастна аудитория. И повечето хора, които гледат видеята ми, не си купуват мърч. Пак се продава, искам да ви кажа, че на месец мога много лесно да продам 200-300 бройки, ако си промотирам мърча, обаче не си заслужава. Печалбата не е достатъчно голяма, за да спамя петте мърчета не ми се струва готино, не съм на възраст, която в момента се издържам от мърч, не ми пука за печалбите от мърча и искам да го разкарам. Като цяло искам да разкарам мърча си. Не защото не ми харесва, а защото съм попораснал малко. Така, ако желаете да вземете безплатен мърч, намалих цената на абсолютно целия мърч от 30 лева на 1 стотинка. Защо на 1 стотинка? Защото системно не може да бъде направено 0 лева и да го счетоводя. След като свържах с счетоводство ми, това ми казаха те. Така че струва 1 стотинка и трябва сами да си платите доставката, която се калкулира от екон. Линк за мърч ще намерите долу в описанието. thisis1.bg се казва безплатно е, няма никакви стъпки, няма никакви специални стъпки, които тук съм, с идеята, омага, той сега дава мърчо, ма иска да ви спечели нещо там друго да направите. Не трябва да правите абсолютно нищо, освен да си го поръчате. Това е. Имам останали потници, около 40-50 потника, имам 5-6 тениски. Не съм сигурен дали, когато пусна това видео, ще са останали бройки, тъй като пуснах Instagram Story малко по-рано, говорейки за това, че пускам мърч безплатно. И в момента на записването вече има около 10-15 поръчки, но вярвам, че ще останат докато видите това видео. Идеята е просто искам да получите мърча безплатно, не искам да ви взимам парите. Парите, които ще платите, ще отидат в еконт, няма да ги взема аз, общо взето. Ще съм на загуба от това цялото нещо. Просто, ако трябва да бъда честен, взимат прекалено много пространство в склада, в който работя и не ми се занимава да плащам месечна такса всеки месец за този мърч. Това е самата истина. Отделно вие получавате много готин мърч, много качествен мърч, може да го носите. Не е нужда да ме тагвате никъде, да ме последвате, да ме лайквате. Просто си поръчите тениска или потник, ако имате нужда. Ако нямате нужда, може да оставите да не си поръчвате и да оставите някой по-скоро в нужда да си поръча. thisis1.bg, ще го видите екрана тук, ще видите сайта. След като мърча бъде премахнат, ще махнат цялата секция от сайта на мърча, тъй като сайта ми е наполовина активен, от време на време пускам статии, които са свързани с пътуванията, които правя или мненията ми за разни неща, но сайта като цяло не е активен, защото не съм се концентрирал върху него. Тъй като съм се насочил в по-различна насока, искам да направя сайта активен отново, да няма секция, в която да се продават неща. Писал мърчендайз и такива неща. Защото съм го израснал, искам да бъде малко като по-професионално портфолио за бизнес партньорите ми. Тъй като долу има всичките бизнес партньори, с които съм работил или работил в момента, но не съм ги апдейтнал, трябва да добавя нови. Идеята е, че винаги като си покажа сайта на бизнес партньори, те са много очаровани. Обаче знам отвътре, че си казват, какъв е този мърч, дето продава. Не отговаря на това, което аз виждам за себе си и просто мърч е страхотен начин да направиш пари, като си по-малък ютубър, като правиш по-различно съдържание. Обаче, когато правиш съдържание, което е свързано с лайфстайл, с бизнес, с акции, крипто, пътувания, да продаваш мърч някакси не лежи върху моите принципи. Затова да, enjoy! Black Friday период, by the way. Всички знаем, че в България Black Friday изобщо не започва на Black Friday, а започва 18-ти. Буквално всичките брандове, за да си избият по-бързо промоциите, искат да си започнат Black Friday възможно най-рано и този Black Friday по-скоро се превръща в Black Week, Black Month, Black всичко човек. Аз не съм много голям фен на това. Тъй като в Instagram питаха Деянка, ще има ли намаления в iStyle? Деянка, ще има ли намаления в Proof Nutrition? Деянка, ще има ли намаления в Alistair Fraser? И като цяло ме питат дали ще има намаления в повечето места, на които няма да пия тази вода. Не знам защо сипа вода, искам да си сложа сок. На повечето места, с които работя, дали ще има намаления. Малко апдейт. В Proof Nutrition ще има намаления. Де факто всичките добавки, елцитрулин, магнезий, витамин D3, K2, джингифил, куркума, стъповете, всичко това ще бъде намалено, но моят код няма да работи. В смисъл, че ще бъде намалено доста повече и моят код няма да работи, де факто няма да разбера дали ме подкрепяте и си взимате неща с моите кодове, но защото съм много готин партньор, дори не трябва да го промотирам това, защото няма да печеля пари от кода, това е истината, но ако желаете да си вземете на много добри отстъпки, те и стъпове, тия двете неща, които не са за трениращи хора само. Това нещо има кофеин, зелен чай, женшен, екстракт от морски корал и още лимонена киселина, аромат от топеш кофеин. Така доза имам 50 мг кофеин. Общо взето аз пия 4-5 дози на ден. Разтваря се във вода и като цяло помага на хората да пият вода, защото няма захар вътре. Аджеба, ако не пият достатъчно вода, това е страхотен начин да пиете вода. Нещо като българския G-Fuel. Това е. Има елцитрулин за трениращите, по-добър пъмп, общо взето. И всичките витамини, които ги знаете, няма нужда да ги изброявам. Пак има Google за тия
неща. Ако се чуете как работи магнезия, имате проблеми. Ще трябва да знаете как работи. В Pro Nutrition ще има намаление и моят код няма да работи. Но ще имат много добри намаления. В iStout няма да има намаления. iStout и миналата година са празнували Black Friday, както и миналата Коледа, и като цяло няма да празнуват Black Friday и Коледа и тъна, защото тяхната политика е, че цената на техните продукти е достатъчно достъпна и ако намалят цената, просто няма да върви с тяхната политика, да няма никакви намаления, освен инфлуенсърските намаления от 10%, така че не, в iStout няма да има намаления. В Alistair Fraser ще има от 25 до 28 до 30% намаление на абсолютно всичко, но инфлуенсърските кодове ще работят. Де факто, търсите дрехи да си накупите малко повече за цялата година напред. Може да вземете дънки, свичери, тениски, ризи, шапки, аксесуари, всякакви неща с до 30% намаление и моите кодове ще работят върху тях. Де факто, ако нещо е намалено с 30%, използвате промокод DIN10, бум, ще имате допълнителни 10% намаление, което е вау. Намалението в Alistair Fraser започва от 00 часа на 25 и приключва в 23:59 на 28. Имайте го предвид. Нещо, което научих от Антон. Това е много вкусно за pre-workout, обаче ако се комбинира с сок, в сока има въглехидрат и малко бърз въглехидрат преди тренировка, е нужно да бъде само храна, а малко сок 100-200 мл върши перфектна работа. Така че, взимате си сок, който, нали, гледате да е с по-малко захар и с повече натурални продукти, въпреки че ако е сок, най-вероятно не е с натурални продукти. Вече така е иначе. Но новият им pre-workout може да си направите, вземете сокче в милилитри и смервате абсолютно всичко. Лично аз пробвах с 250 мл и беше много добре. 250 мл, 259 всъщност. 2 дози Taste Up. Защо 2 дози? Защото преди малко пих кафе и вече усещам как така или иначе съм изтръпнал от кафето. Бам, само 2 дози е напълно достатъчно. Слагаме малко цитрулин, да имаме някакъв нереален пъмп. Бам, цитрулин ми свършва. И го пиеме 5 до 10 минути преди тренировка, влиза много силно. С две ръце се препоръчвам. Иначе бълка върви много добре. Много добре. Аз много се. Малко съм поумазнил, но треньорът ми казва: Деяне, embrace the bulk, не се притеснявай от въглехидрата, не се притеснявай от килограмите, после ще има много добър резултат. Никога не съм bulk като хората, защото винаги ме стях да се върна там, където съм бил преди. Но тази година, всяка вечер си казвам: окей, това е само период. Няма да позволя отново да съм дебел и този бълк ще си заслужава. Имам много добър основен период. Тук ще се наложи да откажа около 15 поръчки, само защото българите са алчни as fuck. Супер разочарован съм. Значи, пускаш нещо безплатно с цел да просто да разпространиш малко готина информация, нали, дрехи, такива работи за хора, които могат да се нуждат или просто не са за докоснани до мърча или не им се дават пари за такива работи. И има някакви тъпи българи, брате, които поръчат по 4-5 броя на мърч, смятайки, че аз съм сляп и няма да го видя това явно. What the fuck? Пах ти, не мога повярвам. А очността на хората понякога е толкова силна, не мога повярвам. Нали? Ако сте такъв човек, не бъдете такъв човек. Ако чуете, що не може да си завършите поръчката, защото имате повече от едно нещо в количество. Малко по-рано забравих да ви споделя, че ако все още не сте се възползвали от уникалната оферта на Bonex, да вземете 15 USDT напълно безплатно, без депозит, без нищо, сега е момента. Bonex е платформа за инвестиции в крипто или за продажба на криптовалути директно в кеш. Единствената платформа легално, която ви позволява да го правите в България чрез EasyPay. Факто, с минимални такси, вие можете да продадете вашето крипто и да си вземете кеш от EasyPay, или ако желаете да купите крипто, може да го направите директно с кеш чрез EasyPay и платформата на Bonex. Така както казах малко по-рано, Bonex иска да ви даде 15 USDT напълно безплатно, което е около 30 лева, без депозити, само ако се регистрирате от моя линк и си верифицирате акаунта. Трябва да сте на 18 годишна възраст, за да се възползвате от тази оферта. Пъмпа не е зле. Пръсти не са зле. Бедра. Това е нещо много яко, което се научих да правя днес. Не съм се научил, но днес като почнах да го уча, защото просто винаги съм си искал да имам някакви умения, които са свързани с въртене на пръчки, такива работи. Аз съм много голям фен на Star Wars. В момента гледам Star Wars Andor, който е новия сериал на Star Wars по Disney+. Искам да ви кажа, че много се надъхах и започнах да гледам някакви Star Wars неща. И викам: добре, искам да се науча да върта пръчка, став или там. Това е много яко. И просто искам да видите прогреса ми от един час. В почивките, докато тренирам, буквално в почивките го правя. Буквално. Окей, фейл. И после идеята да го прехвърлим на другата ръка. После с две ръце и после някакви други неща, но изглежда супер яко. Искам да си купя такъв lightsaber, който е на Star Wars, съм отивал и скъпите по $500 и да го върта с светлини. Би било много яко.
1 час прогрес, брат, бах ти якото. Знаете ли кое също би било много яко да се абонирате за канала, защото имам много хора, около 40% от хората, които гледат ежедневно видеята ми, са забравили да се абонират. И на ден идват около 1000-1200 нови гледащи, поне според YouTube статистиките. И тази стъпка от 3 секунди за вас може да е незначителна, но за YouTube алгоритъма и за мен означава много. Така че докато слушате това, вече може да натиснете subscribe бутона и не забравяйте и към банката. Дори не ми пука за лайковете. В момента искаме да стигнем 150 000 абоната и всеки един човек, който гледа това видео и е нов, абонирайте се. Вики в момента се оправя, аз стоя и я чакам и искам да ви кажа, че тук що с... Спокойно, не съм стимал дупето. Не се притесняй, всичко е сейф, всичко е помислено. И той просто ми пусна един dead stare. Без да кажа една дума, каза много неща. Погледай. С нея сега ще се сложим на Floating Market. Отивам да го видим, от доста време се каним. Но искам да ви кажа, че с iStore.bg пуснахме раздаване на стойност 300 лева в Instagram. Виждате скриншот на раздаването тук. Линк за раздаването ще намерите долу в описанието. Но ако не ви се търси долу в описанието, просто може да намерите в Instagram профилът ми. Раздаването е на стойност 300 лева. Много е добро. Има няколко просто условия за участие. Това малко туристче сладко подарих и моите гащи, защото са ми много малки, аз защото съм наедрял и на нея стоят много добре. Да, и аз не му оповядам, че стават. Така, къде отиваме? Идваме на Floating Market. Което е на 14 км. 26 минути на моторче, на 30 и колко градуса каза, че... 33 градуса в момента. 33 градуса. Що ме на моторче ще е файн. Знаем, че няма да ни е топло, поне. Пристигнах на Floating Market. Виктория тук що ми изпрати съобщение, че и тя е пристигнала. Обаче аз не я виждам и може би нейният шофьор е оставил някъде другаде и сега трябва да се намерим. Но изглежда много сладко цялото това място, нямам търпение да разгледам всичко, което се продава. Ето я малката сладурка. Малката сладурка. Той където остави? Мене ето тук. Музиката е много вайб и имам много плодове, аз още взема един ананас и там има една жена, която пее. Okay. Thank you. Yep. Thank you. Не, благодаря ти. Но тук нямам идея какво казва тази жена. Това струва 40 бати, а пред нас струва 20 бати за двойно повече количество. Да, просто в момента сме в туристическа зона и всичко е двойно по-скъпо и двойно по-малко. Онази бабка, виж как си пее и има двама танцуващи. Много кют. Забавляват си се. Идем само да видите рип-офът на Лего. Пого. Значи в ляво имаме корабийки, в средата Лего, в дясно храна. Много странна храна. Много странна. Какво е това? Нямам идея какво е това. Виктория малко повече знае от мене как ще правим. Аз мислих, че просто ще се обикараме и ще ходим по лодките, които са самия Floating Market. А то, я обясни на хората. Аз гледах, че реално има като сергийки, ама нали не баш, и в лодки, и така отстрани ти минаваш с лодката по тях. Но може да се разминеш с човек, който се подава на друга лодка просто. Интересно. Явно имаме ходене до Wat Core Temple, което е готино. There is not the other floating market. There is not stalls for shopping or buying food. Това е, няма спирки. Не е това, което явно гледаме. Мяра да разгледаме навътре и ще видим. Нямам никаква идея. Ето, има големи лодки и от тук вече сме в водата. Явно ние сме само в началото, Виктория. Аз не знаех. Не сме видяли нищо плава. Да, така е. Видяхме питачката. И аз съм много объркан, сега не знам. Като се качиме тук на къде отиваме, тук миризмата е много хубава. Аз се сещам. Спряхме тези дами отпред, сестричките, които всичките носят едни и същи панталони. Мога да се притискам компанията. Буквално. И те ни обясниха какво представлява турът с лодка. Отиваме си купим билет за тур с лодки, отиваме до някакъв Буда темпъл, както ще разгледаме къде живеят хората на вода. Хората на вода? Върху вода. Да, аз не разбрах точно какво каза, защото каза хората на вода буквално. Не, каза, че ще видим къде хората живеят върху вода. Просто го каза с малко щупен английски. Да. Искаш ли да отидеш да видиш? Какво правя? Свършвам се така назад и назад. И си да отидеш да направим хороскоп. Може да говориш, защото има много туристи, може да се научила. Айде напръсно. Добре. Ние нали тук ще ни върнем? Да. Защо една жена до нас, тази в ляво, каза на мен и на всички туристи, които сме тук, да си снимаме билетите, защото ако ни вземат билетите, после трябва да докажем, че имаме билети, за да не плащаме наобратно, защото при тях така явно се е случило. Благодаря много на матката, аз си благодарих и извън видеото, но да.
Малко съдур. Малко съдур. Иначе ще се прегрея, човек не те ли е толкова? Не, аз съм свикнал вече. В момента, в който спряхме няколко пъти на светофар с моторчето и просто те лъква една жега, защото иначе ти е готино такова. Да, определено. Има толкова много лодки и нямам идея как нито една не се блъска в нито една. Буквално се разминават на много малко. Вау. Това е прекалено тясно за мен. Yeah, it's gonna be horrible together. Oh my god. Много е тясно. Добре, че Виктория взе вода. Много big brain move, защото иначе чакахме да умреме от жега и от жажда. И от тях. Бай! Сладка, която е прекалено близо до водата. Много сме плитки. А тези пичове се качиха май прекалено рано. Трябваше да се знае. Беше много чил преди жената да започне да говори. Рандом жилищна сграда до водата. Интересно. Мале дано да спре да говори. Много беше досадно. За първи път виждам ремонт във водата. И то са светлини, да се внимава. Сега като гледам всички домове, които са от страни на самия канал или река, не съм сигурен в какво се води, но не мерише лошо. Мисъл, не мерише на канал. Си представям един голям проливен дъжд, как може просто да наводни всичко. То те буквално са на една педия от водата. Това ми изглежда много страшно и много небезопасно. Абсолютно никой не му харесва пеенето. Там си на всичките хора, които живеят много, пак е онази, която пее. Представяш се. Тук що ни заваля дъжд. Много силен дъжд. Много силен дъжд, докато сме в реката. Официално ще се приберем много мокри. Много мокри. Пак ти бурята ритвана. Пеенето на жената изобщо не помага. Ама хич, това ме вали. Стигнахме на тази локация тук и това е едно голямо златно звънче явно. Имаме половин час тук да се разхождаме и да се върнем. Имаме 20 минути да го разгледаме това цялото място, но е много интересно. Мукалинда е името на змиеподобното същество, което защитава Гаутама Буда или Гаутама Буда, не съм сигурен как точно се произнася, от стихиите след неговото просветление. Говори се, че 6 седмици след като Гаутама Буда започва да медитира под дървото Боди, небесата потъмняват за 7 дни и заваля невероятен дъжд. Въпреки това, могъщият крал на змиите Мукалинда идва изпод земята и защитава с качулката си този, който е източникът на цялата защита – Буда. Когато голямата буря отшумява, змийският цар приема човешката си форма, покланя се пред Буда и се завръща с радост в своя дворец. Информацията ми е взе от Википедия. Ако желаете да прочетете повече, може да видите в Википедия. Няма да снимам това, което току-що видяхме, ще ви разкажа, тъй като не е нещо лошо, а си е част от културата будизъм. В онази сграда, ето там, има мумия на последният монк, който е дал живота си за този храм и тялото му е запечатано там и можеш да отидеш да го видиш, да се поклониш. Общо взето, цялото му тяло е скелет с малко кожа и върху кожата злато. Цялото му тяло е полепено с злато. Там, където от златото се е махнало, има кости. Реших да не го снимам, защото не съм сигурен колко би било окей за хората да го виждат това. Това е част от тяхната култура, от тяхната религия и не е нещо лошо. А в големите храмове има статуи на други монкове. Това са монковете, които са починали преди да има друг главен монк в този храм. Поне доколкото разбрах, го обясниха, не съм сигурен дали съм разбрал правилно или не. Ако греша, може да ме поправите в коментарите, но мисля, че не греша. Навсякъде има малки буди. Тук не има трудно да ловят риба като цяло. В момента можеше да си изберем да храним риби, обаче имаше достатъчно хора, които ще ги хранят. Аз вече храних маймунки, зайци, козички. Да, жена мина през рибите направо. Тук хвърляш малко хляб и една мрежа и имаш храна за един месец.
Мале. Продължава да вали, но се върнахме най-накрая на тихо, защото тази жена, където пееше постоянно и лафеше с този отвратителен микрофон надут на макс, направо ни проглуши. Не само на мен ушите, змии. Рандом змии. Буквално всеки път, като започна да пее, се оглеждахме в лодката чужденците и туристите, надявайки се да спре да пее и се смеехме. И тя мислеше, че си се радваме, но не, ние не се радвахме, беше отвратително. Страхотна музика, на която да танцуваме. Наистина, музиката им е... специална им е музиката. Може би защото е много традиционна, поне за това, което аз чувам. Но не, not my cup of tea. Вики енджойва себе си по дъжда. Втория седнахме да вечеряме в много як ресторант, като първо седнахме в един ресторант, който и на двамата нищо не ни хареса. Но сега сме в суши ресторант и като цяло не точно суши ресторанта, а с доста премиум и скъпа морска храна. Не знаехме, че е такова, обаче изглежда много вкусно и понякога просто искаш да се насладиш на вкусната храна. И няма абсолютно никакво значение. Но отделно има и много интересно суши, така че тази вечер ще бъде интересна вечерята. Ти към какво се насочила? Аз мисля си взема стекове туна. Поръчахме си лобстър. Буквално сега ще ни го направят. О, вау! Леле, това е миля. Рип, бро. Сигурно ще си вкусен. Колко са готини чашките и чиниките. Така ли, чиниките, не чашките. А чайките, което е с сос. Много кют. Ето. И тук направо съм не толкова да си грабна нещо, ама като знам, че сме поръчали толкова много храна. Наистина. Двамата сме много гладни и нали знаете, ако пазарувате в супермаркет гладни, какво се случва? Лошо. Аз съм много прекалявам. Да, ние сега след като вечеряме ще пазаруваме, защото не сме пазарували от доста време. Но взето, сега сметнах колко пари за храна. Сега ще ви кажа колко храна сме взели, спрямо това колко струва и спрямо това колко струват нещата по принцип. Поръчали сме си 2 води, кола и само храна. Пепси без захар, да не кажете нещо, но само храна. И нямам търпение да ви покажа какво сме си взели, защото всичко изглежда прекалено вкусно. Вики отида до туалетна и докато я няма, ни донесоха двата суши сета, които поръчахме. Както това е супа от току-що убиха това същество. Сушите тук са огромни и точно Виктория каза, че не му боя колко са големи. Всъщност една от първите ни срещи беше на суши ресторант. Защото Виктория си изпусна същото в... Ама погледнете това как да си го хванеш, да си го вкараш в устата и да го сдъвчеш по нормален начин, без да изглеждаш мега крив или да го изпуснеш. Да, трудно. Вики на първата ни среща си изпусна в соевия сос. Една от първите срещи. Първите 5 някакви. Да, първите 5. И то се разкашка на цялото такова соево сосче. Да, това е омар и е супа. Не знаехме, че е супа, но според нас ще има още от омара, защото има прекалено малко неща от него тук. Но всичко изглежда много вкусно и сега ще ги пробваме. Ето това вече е голямото нещо. Мале, Виктория, колко неща съм поръчал? What the fuck? Това е много храна. Виктория не желая да се снима в този тейстинг тест, защото косата е зле. Цялото внимание ще падне върху мен, дойде още храна. Често казвам, и двамата нямаме никаква идея кога сме поръчали толкова много храна. Защото че аз съм почти убеден, че не си поръчаме толкова много храна или просто не сме знали, че си поръчаме толкова много храна. Започвам с ето това. Майко мило. Нямам идея какво е, но е много добро. Майко много е добро. Това е с някаква риба, обвисно. Но сосът е много хубав и оризът просто се усеща, че е високо качествен. Много добро. Това е с ребер. Умирам. Това нямам идея какво е. Някакво стекче. И аз съм го поръчал. Това ме е кула. Също го. Може и да греша. Може да греша, нямам идея. Но такова ми има вкус. Веднъж съм яла кула и имаше точно такъв вкус. Май е точно кула. Тук имаме отново някакво суши с авокадо отгоре и нещо бяло. Майко мило. Трудно ли ти е? Много ли ти голямо? Това е много добро. Ти защо имаш? Лужица аз нямам. Имаш. Нямам идея как си яде омар. Наистина нямам идея как си яде това. Другата част от омара ни е тук, където го рипнаха. Още ни гледа. Май си спомням, че
Като бях в Барселона, Дими си беше поръчал марк и идеята е, че се чупат краката и се изсмукват вътре нещата. Не съм сигурен. Ето. Много вкусно. Извиняй. Има две, аз нямам тук. Боже мой. Ето е чудо. Това е месото, идеята да си го къскаш. Не цялото. Това, което всъщност нямам идея коя част. Не знам, ако знаете по-добре ме поправете в коментарите. Аз специално не знаех вече, че ще е супа. Но бульона е толкова добър. Виктория не обича супи. Започвам с ето това месо, което нямам никаква идея какво е. Тази риба, лилаво е. Кажеш какво е това? Аз нямам идея. Много ми е познат вкуса. Нямам идея какво е. Но е много добро. Реално аз имам днес да изям супер много протеин, който не съм ял през деня. И просто видях това цялото сече и бях на... Това е достатъчно протеин до края на деня. Това е... е много вкусно. Тук има още някаква бяла риба. Този път в соя сос. Аз наистина ям някакви работи, нямам никаква идея какво е. В менюто не пише на английски, просто пише премиум сет. Това е. Вече. Това е като bubble tea, примерно. Имаш идея какво е това? Не знам и аз какво е. Но изглежда сякаш ще бъде вкусно. Това е сьомга, бе. Сьомга е там. Аранжира ли се? Какво е това? Странно е, но не мога да кажа дали е вкусно или не. Имам вкус на нищо. Аз искам да разбера какво е това. Нямам идея. I'm clueless. Нямам някакви работи. Дали имам алергии към тях, дали нямам, никой не знае. Сега не съм имал алергии към морски дарове, да. Според мен като начало ще си изготвим нещата, а не няма да ядем сурови. Аз знам как се правил. Ти не знаеш ли? То трябва веднъж да ти върже. Има някакви умения, такива мъжи, които според мен всеки един мъж трябва да знае. Аз нямам идея как го извади това. Аз тук вадя, оперирам, дали го правя правилно, дали не го правя правилно. За първи път цяло мар. Смейте ли се, като ни бързи да го гугълнем? С Google е много безинтересно, трябва човек сам да открие, да се помъчи малко. Нямам идея. С клечките. Дърпах, бутах, готино. Общо взето пробвахме абсолютно всичко, което има тук. И мисля да приключим видеото така ли, ще се мъчиме. Надявам се да ви е интересно. Може да ставите един лайк, да се абонирате за канала, ако не сте го направили все още. Гоним 150к. Да абонирате за Навики канала, линк долу в описанието. И да не забравяйте да участвате в giveaway с iStat.bg на стойност 300 лева. Аз съм Деян, вие сте на Шивана Легенда.